Здравейте! В днешното видео ще ви покажа съдържанието на кутиите от балансираното меню, което видяхте в предното видео, като ще започнем с закуската. Ето я и нея. Както виждате, изглежда страхотно. Показвам ви и салатата. Тя е салата витамина, много засища, така че сигурна съм, че и на вас ще ви хареса подобна салата, но така или иначе Protein House разнообразяват на менютата всеки ден. Няма да получите всеки ден такава салата, просто в случая днес ние имаме такава приготвена. Продължаваме и с обяда. Той е пилешко филе с гарнитура от печен батат и зелен фасул. Сега ще ви покажа и как изглежда. Дори тук се вижда колко е крехко пилешкото. А сега ще отидем и към следобедния снак. Елате с мен! Това са плодове с лешников тахан. Следобедните закуски в Protein House са ми любими. Обожавам сладко. Те винаги се грижат за това да са невероятно вкусни. Аз съм убедена, че ви се е случвало след обяд да огладнеете, така че ето, това е решението. Дойде време да ви покажа и кутията с вечерята. Аз лично нямам търпение да опитам. Сямбата е толкова сочена, че съм убедена, че няма да искате да се храните другаде, ако я опитате. Ето го и десерта. Протеинова палачинка с шоколад, без захар и плодове. Но десертите на Protein House, както палачинките, така и останалите десерти, са невероятно вкусни и аз като любител на сладкото много се наслаждавам на тях. Представихме ви балансираното меню, така че тези от вас, които имат забързано ежедневие, но въпреки това тренират и имат висок енергоразход, можете да се възползвате, като си поръчате от балансираното меню на Protein House. Сигурно няма да съжалявате. Влезте в сайта и поръчайте вашето балансирано меню, а ако направите поръчка за цял месец, имате и отстъпка. И още нещо. Ако ви е по-лесно, обадете се и по телефона на 0883 500 215. Така, хем ще ви консултираме, хем ще можете да направите поръчка за ваше удобство.